В навечерието или забързването на света. 1867 година. Валс. Като корабен нос върху синия Дунав са ръката на мъж с чиста риза и фрак и ръката на дамата в бяло отплуват в достолетния валс към отсрещния бряг. 1920 година. Куикстеп. Куикстеп, да вървиме двама с теб през световната война под червени знамена, с цепелин с противогаз, от Блауер Райтер към Вхутемас, от джаза в подлунните нощи горещи към танка, към Дахау с разинати пещи. 1968 година. Рок-н-рол. Лоша луна изгря в небето и страшен дъжд под покрива прокапа. Но ти си се напушил и огненото цвете със страстната си челюст главата ти отхапа. 2002 година. Рап. Световното гето изригва и ето земята се мята, в Ирак е войната, влечуги и птички, ебете се всички, на кривата нива клечи самодива, пресъхва реката, помръква луната, сънувах си гроба, ебал съм ти Бога. 2012. Тарантела. Смъртта следи от наблюдателната кула, тълпите на света празнуват на предела, като ухапани от тарантула танцуваме тарантела. Кода. Предсмъртен гърч ли е това или са родилни контракции? Свръхчовекът ли се ражда или се пръква звярат? Искахме да ходим по вълните тивериадски, но нямахме никаква вяра.